В България текат стотици реки. Едни са широко известни, други остават сравнително безименни, но малко от тях крият такава мистика и тайнственост, каквато носи река Боровица. Разположена в самото сърце на Родопите, тя изпълнява ролята на естествена граница, разделяща източните от западните дялове на тази величествена планина. Голяма част от поречието й преминава през почти непристъпни местности, където рядко стъпва човешки крак. За сметка на това дивата природа намира истински рай. Скални орли, елени, диви свине, мечки, диви кози свободно кръстосват околните гори и сипеи, далеч от шума на цивилизацията. Зачената във височините на Родопите, река Боровица извира под името Хамбар дере на 1622 метра надморска височина от северното подножие на връх Елварника. Връх висок 1751 метра в Переликско-Преспанския дял на западните Родопи. Водите й първо се вият през насечени планински склонове и образуват живописни меандри, а после изведнъж се успокояват, събирайки се в големия язовир Боровица, за да продължат пътя си към река Арда. Всичко тук носи белезите на едно недокоснато време. Местности, до които се стига само с високо проходими автомобили или по тесни планински пътеки, стари висящи мостове, които се полюшват над буйните води. Още от пръв поглед Боровица прави впечатление със своята сурова красота и мистичен дух. И в тази история ще ви отведа при най-далечните й брегове, където отвесни скали се издигат като древни храмове, а изсечените по тях трапецовидни ниши напомнят за отдавна отминали времена. Ще изкачим страховитите сипеи, където се издигат Улан Кая и Сиври Кая. Ще стъпим на римския мост край Ненково. Ще надникнем в светилищата, за които се шепне, че крият тайни на тракийските жреци. Това е едно пътуване в царството на дивото и загадъчното. Там, където човек разбира колко малък е пред силата на планината и древната й памет. Преди да продължа своя разказ, искам да уточня, че много от местностите тук нямат български имена, колкото и да ми се иска, и използвам наименованията, с които са обозначени на всички официални карти, така че не искам да влизам в ролята на Йоан Кръстител и да ги прекращавам. Започвам пътешествието си през интересните места около тази мистична река от село Ненково, най-голямото в този затънтен край. До него също няма истински път. За да влезеш в селото, трябва да минеш по дълъг висящ мост над реката. При маловодие на река Боровица има брод, през който може да се стигне до селото и с автомобил. А ако автомобилът е с висока проходимост, достъпът през брода е възможен и по друго време. За самото село, което е изключително красиво, ще ви разкажа в друго видео, а сега искам да ви покажа най-голямата забележителност тук – прочутият римски мост. Мостът е изграден от големи дялани блокове, с сводове, описващи широки каменни дъги. 5 полуокръжни свода се подреждат несиметрично, всеки с различна големина. Цялото съоръжение е дълго 58 метра. Казват, че е с 2 метра по-дълго дори от прочутия Дяволски мост. В минали години буйните пролетни води на реката са отнесли цяла секция от каменния гръбнак. Личат следи и от груби възстановявания. Мостът е бил дострояван, но после пак рушен и днес от двата му края липсват парчета, което го прави неизползваем. Тъжна гледка, макар и романтична в разрухата си. В мислите си виждам керван от мулета да пристъпва по моста, отнасяйки стока към Беломорието. После, може би дружина войници с доспехи, отиващи на погранична крепост. Стъпки, копита, колела, цяла история, пресичала реката на това място. Местните хора тихо ще ви пошушнат и тук една легенда,
че в основите на моста имало заровено имане. Виждам, че някои камъни на парапета са изкъртени, вероятно и маняри са търсили златото на моста. Усмихвам се. Струва ми се, че във всеки кът на този край е заровено по нещо ценно, или поне в съзнанието на хората има такава надежда. Ала нали именно тези легенди пазят жив духа на местата? Близо до село Мурга или Мурга, не знам къде е ударението, като думата близо в планината е много условна, пред мен се разкрива величествен каменен силует, стърчащ самотно сред сипеите над реката. Улан Кая, стражът на реката. Това е една от най-грандиозните и същевременно една от най-непознатите забележителности на Родопите. Извисява се право нагоре една странна скала, висока колкото 12-етажна сграда и с формата на гигантска бухалка, забита с острия си край в земята. Местните я наричат още раждащата се скала, защото легендата разказва, че с всяка година тя израства. Изпод ронливия склон постепенно се открива все повече от скалния изполин. Вятърът и гравитацията векове наред са оголвали основата й, сякаш всяко свличане на пръст е помагало на скалата да се роди отново пред очите на хората. От определен ъгъл формите на скалата напомнят застинало човешко лице, вперило поглед отвъд хоризонта. Усещането е, че някакъв древен пазител наблюдава долината на Боровица. Мястото е толкова диво и недостъпно, че чак те побиват тръпки. Естествено, където има такива скали, задължително има легенда, как в основата и е заровено златно съкровище. Вече спрях да обръщам внимание на тези легенди, да им мислят и манярите. Наоколо няма никого, само вятърът свири през близките дървета. Улан Кая стои непоколебимо, устояла на безброй сезони, урагани, земетресения. Пускам камъче и секунда по-късно то отскача в реката. Разстоянието стряска със своя отвес. Тръгвам си внимателно. Трудно е да откъснеш взор от това чудо на природата, но ме зоват други загадки по пътя. Малко по-нагоре, край бреговете на язовир Боровица, ме очаква самотната Сиври Кая. Името й означава острата скала. Стръмни сипеи я обграждат от всички страни, сякаш пазители, които не допускат никого лесно до нея. Приближавам предпазливо по тясна пътека. Колкото повече навлизам, толкова по-внушителна изглежда. Отвесна стена, набраздена с причудливи вдлъбнатини. Това са прочутите трапецовидни скални ниши, издълбани високо в скалата. По югоизточния склон забелязвам няколко, а по северозападната стена десетки наредени една над друга. Общият им брой според изследователите е около 25 само на Сиври Кая, което я прави една от най-западните скали с подобни ниши в Родопите. Никой не знае със сигурност кой и защо ги е направил. Предназначението им и досега остава загадка. Местните наричат нишите прозорци в скалите. Виждайки ги, човек наистина усеща, че гледат към нещо отвъд. Поглеждам конзолата на дрона да видя има ли нещо в тях, но само няколко гълъба излитат уплашено в лицето ми. Празни са. Ако някога е имало нещо скрито, то отдавна го няма, отнесено от времето и хората. Някои вярват, че нишите са земното отражение на звездния небосвод.
Тези трапецовидни отвори може би копират съзвездия, създавайки по склоновете на Родопите карта на космоса. Смята се, че чрез тях древните жреци отваряли врата към отвъдното, своеобразен портал между човешкия свят и небесния. Допускат, че само посветени хора са имали правото и познанието да дялат ниши високо в канарите, затова и голяма част от отвърстията са на трудно достъпни места, където едва ли друг би могъл да се покатери. Както се казваше в един филм, истината е някъде там. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да натиснете палец нагоре и да се абонирате за канала ми. Така подпомагате дейността ми. Благодаря ви, че бяхте с мен. До скоро с нови приключения!